приятели, гости. Гости. Приятели. Радваме се да ви приветстваме с добродошли тази вечер, която е паметна концертна програма. Очакваме да чуем познати и познати гости, да ни занимават. Надявам се, ще го направите. Слушайки тази ручка, си спомни за един стих от Библията, той е от Псалом 8, с който Исус Христос, влизайки триумфално в Ерусалим, беше провокиран да говори на фарисеите, които казваха: накарайте деца да лъпнат. Той каза с думите на втория стих от Псалом 8: от устата на младенците и на случащите приготвя си хала поради противници си, за да накараш да бъркне врагът и отмъстителя. Колко е хубаво да имаме такава лъчка. Искам да дам три причини, поради които едно дете или един младеж е хубаво да се включи в Господа хора. Преди да дам думата на водещия и на нашите изпълнения. За предпочитане, тези, които предпочитат спортните състезания пред традициите на хора или парението, трябва да ги разочаровам, защото пеенето в хора изисква също така много дишане и задъхване, както когато тичаш и играеш. И е по-полезно. Ако си мислиш, че твоето пеене под душа е много хубаво, очаквай да репетираш няколко седмици в детския Господ хор и тогава ще видиш как се пее под душа. И третата причина, когато репетираш 3 или 4 часа седмично, спестяваш 3-4 часа цъкане на телефона, което удължава живота на телефона и спестява разходи на родителите. Има и други причини, но те са за възрастните, които да се включат в другите хорове, в църквите, се надявам да го направят. Бог да ви благослови и да знае, че имате 5-годишен юбилей. Надяваме се това да бъде достойно представяне на 5-годишния период. И напредъка, видим всички напредъка, който имаме. И има още една причина да се радваме, и за което водещият Ламбрини Рокян ще ни разкаже. Добър вечер от мене, дами и господа, приятели, родители, деца, туристи, брати и сестри. За нас е огромно удоволствие и привилегия да сме тук и да внесем концерт точно тази вечер, точно на този ден, но след малко ще ви кажа защо. Стихът, който каза пастор Благовест Николов: из устата на младенците и сучещите приготвил си хвала поради противниците си, за да накараш да млъкне врагът и отмъстителят. Това е Псалм 8, 2 стих. Знаете ли, че това беше причината този хор да се създаде? Когато прочетох този стих, в моето сърце се роди огромно желание точно такъв хор да създам. Хор от младенци, невинни, с чисти сърца, които даже не осъзнават какво правят. И те не знам до ден днешен дали осъзнават, но аз знам. И вие също. Сега искам да поканя детски Господ хор да се качи на сцената, заповядайте. Ще бъде една малка ретроспекция, докато те се наредят тук. Може ли малко повече аплодисменти сте ги упоръчили? На пианото е Кристина Кърчикова. Сега следващия диригент, който искам да ви представя, е Ангелина. И е така, че това.
което да дадат така и трябва да има приемство. Не знам дали пастор Николов е знаел какво прави,
че ние всъщност тази вечер честваме вашето освещаване и вашето начало на първата евангелска църква. Това е уникално. Като го прочетах, ще се разплача вълнение, че точно ние тази вечер ще спеем във вашата сграда. Много благодаря за това. Изключително честно. Yeah.
избирам песната. Чуй ли една песен? Ако не може да изразя глад, ако не мога да споря цяла нощ, ако чувствам, че просто не мога да се отърва от нея, скачвам, отивам на компютъра, почвам да вадя текстове, мелодии, акорди. Това е, според мен, е, нещо, което песента ни пленява нас. Тя ни избира нас, не ние не. Тя ни избира и казва, аз си който песен, давай, учия, пея. Така беше тази песен. Хареса ми, не? Беше детски и бяха някакви 500 души.
ние не сме още толкова. Но каня всеки, който иска да се присъедини към нас за заповядат. Съдна кинята. И така, мисълта се казва, нуждае се от вода. Това е нещо, което всички се нуждаем. Нали? Дали? Вярваме и ние, като Биби, това, което подели в началото, че наистина от
устите на водиците трябва да излиза само ли си на Твоя кръбо, защото Той заслужава. Живея на света, да не съм одна, но ме е
Бергамо, който днес е неговото комитиране, защото той се първи път, че пее на публика, нали? Да. И да, аз излизам. Интересното е, че не е феноменално, защото човек, както го виждате, той свири точно 2 месеца само на китара, защото така добре свири на китара. И вече пее от няколко дена. Така че наистина заслужава вашите аплодисменти, искам да ги окуражиме. Това ще бяха бъде. Това е много ентусиазъм, има невероятни залози и ще работим заедно, нали, Иван? Да. Успех! С първата песен ще прославим Бога за Неговото невероятно и изкупително дело и с втората ще прославим Неговия всеобхващащ суверенитет. И двете песни са познати, стари са, така че чувствайте свободни и ви да пеете. Yeah.
се присъединят. Ще поканим и другите лукки да се присъединят към нас. Да, и така. Не са сигурни. Хайде. Тази е още по-известна. Amen.
Направо са. Има никакъв. Сега, не си мислите, че хора няма да преминат повече. Ви как мислите? Още. Обаче има още малко време. Сега, хора от за 5 години порасна. Идват малки, обаче къде отидат големи. Някога трябва да отидат. Това е тинейджерското, тинейджерите на хора, на детски господ, който се казва Тин Господ. А от песента мислиме да направим Господ говори за големи, защото те продължава да растат. А и тяхните родители искат да се включват, така че от съвсем ли и за големи. Сега, искам да поканя тинейджерите на сцената. Thank you.
Тази песен може би някой от вас я знае, така че включвайте се. Can you measure up?
изключително приятно да бъдам, за да бъда в синхрон с хора, които искам да видите самия. Ето тези бузи, те са автор на тези, тази рисунка. Вижте, това е Кръпсол, Кръчма и Кръста, забележете. Да. И автор на този проект е Ангелина. Минаваме малко на еврейска вълна. Обичате ли еврейска да може? Аз събирам в полищина, но трябва да бъдат в синхрон с тях. Мира, мира,
Единшът песен Зодиаки беше специален поздрав за един много любим човек, тук, който значи беше специално за тази песен. А сега, една песен, която се казва Ракем. Знаете ли какво е Ракем? Лиус. Браво. Rahim, Rahim, no se me aqueí.
Ахуна. Thank you.
аудиторията. А? Една щастлива песен? Да? Това е нашия весел финал. Много се надявам да си отидете щастливи и разпределени. Това е най-важното, да имаме радост. Достатък вечер. Да. Публиката не чува. Thank you.